половин милиард километра магистрала. Само за 10 години. Как може да подигнем стандарта на живот в България? Току-що мина политическата кампания, всички хора обещаваха как ще станем по-богати, но аз искам да вникнем малко по-навътре в тази история. Как всъщност това се случва в света, как това се случва и как може да се случи в България. А има ли пенсионери? Има. А взимате ли се по 50 лева? Живи здрав. Трети месец подред. Добре ли е? Живи здрав. Па кажете едно добре. Кажи, баба Тейн. Кажете едно добре. Това е нашето търговско салдо. Колко изнасяме и колко внасяме на година. Значи, като погледнем така, от 2008 година, даже от 2007 година, последните 10 години, ние се внасяме повече, отколкото изнасяме. Това е като едно семейство, което харчи повече, отколкото изкарва. Дай. Нали много обичаме да снимаме краварката е в левия ъгъл. Здравей! Каква Швейцария, каква Австрия. Теленцата крави, да виж каква красота. Тучни ливади, сочни. Една друга графика, която много не се говори за нея, но това е нашия държавен дълг. Последните 5 години е пораснал двойно. Това са едни пари, които се наляха през държавата, през обществени поръчки и те влизат в икономиката. Тази графика всъщност показва защо в момента имаме растеж, въпреки че търговското салдо ни е ниско и въпреки че нямаме преки чужди инвестиции. Проблема на тази графика е, че тя не може да продължава много дълго. Акъл се набива, Томислав е на умен човек. На прост човек се набива. Той не може да поеме акъл. Мога поеме един като се трови, като му се майката и така нататък. Това може простия човек. Около 14% от компаниите в България имат експортен потенциал. Другите са главно за вътрешно потребление и вътрешния пазар. Какъв е проблема с вътрешния пазар? Е, че като едно семейство, което си продава един на друг. Бащата на майката, майката на детето, обаче външни пари не влизат. Така че, всъщност, надеждата ни е в тези 14% от българските компании. Ако те почнат да изнасят, обърнат позитивното салдо, за да имаме някакъв начин за растеж. Да си е майчина. Аз питам защо сега дигаме този данък, правилния данък. Я да си майката. Чай, че ме ядосваш и ти. Сега ще ги оправя. И тук идва възможността за една малка България с нейните малки компании да направи нещо така, че да е конкурентоспособно. Аз го наричам мултидисциплинарни иновации. Иновации, които съчетават няколко сектора. Сектора, в които големите не могат да си играят така, защото те трябва да са фокусирани. Херо, може четвъртък, петък, пиеме по едно кафе да си обсъдиме някакви стратегически работи. Ръчет! Свалиха! Само ще следва да ти кажа довиждане. Ставаш, четвиш по кафе. Обясняваш всичко. Жива и здрава. Чуя ли congratulation Борисов? Не слушам нататък. И как можем да станем номер едно в света в това нещо? Завъртяхме, това го наричам така иновационен двигател. Направихме една координация между науката, между България, Софийския университет, ИСУЛ като болница, Харвардските лаборатории и болницата в Бостон, Brigham and Women's Hospital, като тук играта беше, правиме целият развой в България, като намерим нещо позитивно, го завеждаме, отиваме в Харвард и казваме, потвърдете дали това е така. Ако те го потвърдат, вече имаме и харвардския печат. Но целият развой се случва в България. Поколения политици говореха за диверсификация. Само за археологията са 4 милиона лева. 2 милиона долара. Абал. Около. Всичката ни работа около. Абал.
500 години от днешна дата назад намират тези съдове. При 2500 години някой си е правил по парка. Тази глава има. Работиме с българските учени и с световни учени. Не можем да измисляме иновации без да има наука. За да има иновации, които имат някакъв шанс да се преборят с световните лидери, трябва да са мултидисциплинарни. Не можем да играеме срещу Apple и срещу Pfizer, трябва да играеме между тях. И последната точка, нямаме време. Всяка година, която това не го правиме, е година загубена и следващата година ще е малко по-трудно това да се постигне. Така че това е постижимата цел. 6% да растеме икономиката, но не на база заеми, а на база на 2 милиарда на година позитивен търговски баланс. Благодаря ви. Просто Цвета да кажа, аз съм проста кърджалийска путка и не мога да правя разлика между масово изтребление и геноцид. И защото не е било фокуса на българската държава до този момент за този тип компании. Фокусът е бил коя магистрала, коя отсечка, какво се случва с здравната каса, какво се случва с Лукойл, този тип неща, а не за истинските ни победи. Сега, ако във всяка една индустрия хванем най-добрите ни компании, които съществуват, а ние сме ги проучили, те не са чак толкова много, но не са и малко, българската икономика може да порасне с 50% или да станем като Словения за някакъв период от между 5 и 7 години. Но това означава по съвсем различен начин да почваме да мислим. Това означава да кажем, дайте да си намериме добрите примери по индустрия, дайте да се фокусираме в фирмите, които могат да се бият на външния пазар, дайте да спреме да се фокусираме в вътрешно-бюджетните схеми, които има корупция, има държавни поръчки, има всякакви въпросителни и да дадем на тези силни хора да поведат. Тогава аз вярвам, че ще растеме по 6-7%. В момента те... Когато си прост е лесно. Аз сутринта 3 пъти му обяснявах, съм прост и не знам английски, всъщност не съм го разбрал това, което ми е казал правилно и съм ги наебал 200. Едни чужденци, премиери. И сега като се тига, че съм им го вкарал, аз съм се оправил, те са затънали и се обаждат да ми кажат защо съм и привикам, не е с лошо, прост съм. Нали английски ми е лошо, всъщност аз мисля, че това искате, мама му да е язък, ема то се набутам вече от опарата и си се такова. И си се върти, да, и си така. I want to speak about science not as a supporting role in business, not as a supporting role in entrepreneurship, but as the core engine of competitiveness. Because I believe actually countries like Bulgaria could be a source of such a competitiveness in the global market. Coffee or? I'll see торта. Баща ми направи най-големия пример за мен, какво да си истински приятел. Жесток въпрос ви зададох. Да, значи човека ми се обади, той има изкуствена става на 60 години и каза: Кирил, не мога да чакам и да гледам по Фейсбука някакви хора да казват: мисля си за тебе, Бояне, и още никой да не го е търсил. Вика, лета тази вечер в 6 часа за Китай. Аз бях на една бизнес среща в този момент и си казах: какъв син съм? Този, който ще му каже: довиждане, тате, успех, или се качиме заедно. Кацнахме, летяхме, отидохме до стената, накупихме екипировка за всичко, което може да се сета. Качихме се на самолета, кацнахме и видяхме, че никой не го беше търсил Боян. Седни си на местото, който иска, може да си изключи камерата и да ни гледа. С тия барборила и ти... Моля те, Севда, седни си на местото, ще изгона. Само нещо да обясня. Абе, много приказваш. Ще те изгона от залата, ако не си седнеш на местото. Ще те изгоня. Аз сама ще тръгна. Ми тръгни си. Тръгни си. Ако ме гониш, кажи се го направо. Ма после я прегърна, цуне. И прощава, защото знае, че го правя с душа. Кацаме в Непал и казвам: искам да летим на следващия ден с хеликоптерите към върха. Те казват: ами добре, ама струва $200,000. Вау.
Аз викам, добре, само за да литнете 200 000 долара. Те викат, да. Викам, аз съм в бизнес, не разбирам абсолютно от спасителни операции, но искам да го направим така. 150 000 долара, ако го намерите жив, 100 000 долара, ако го намерите мъртъв, и 50 за да излетите, за да съм сигурен, че като излетите ще го направите. Те казват, не мога да вземете разрешителни от Китай. Не искам да влизам в подробности, но за 8 часа намерихме разрешителните от Китай и с баща ми летяхме, и той има сега и филм. Се качихме до 8000 метра на отворени вертолети. Така съм гледал над върха. Да, без никаква кислородна маска. И пилота над 6700 ни предупреди, вика, и кислорода е само за мен. Вие поемате огромен риск, ако отидете нагоре. И си спомням това решение, защото беше в такива моменти можеш да кажеш кой е. И двамата се погледнахме с баща ми и казахме, тук сме, давайте нагоре. Много международни организации обвиняват страната за нехуманно отношение на хората, които пресичат границата, включително полицейски кучета и насилие. Бихте ли могли да ни кажете, има ли заведени разследвания срещу полицаи, гранични? Тук Борисов я хвана. Щом задава такъв въпрос, със сигурност е от някоя поръчкова медия срещу него. Заведени разследвания срещу полицаи, гранични от агенция Reuters. Или с други думи, таман беше набрал и блокира. Гранични от агенция Reuters. Като някакви мисирки тичат. Не е редно така да ни квалифицирате. Ние не квалифицираме вас. Какво ме гоните като... Бяхме да видим, че не изпускаме възможността да го спасиме. Искам много да благодаря на всичките ни приятели, защото цялата тази финансова операция, освен спасителна, беше подкрепена от приятелите на Боян, съпругата му, аз и баща ми и още 20 приятела. Не една стотинка не беше взета от държавата. Но баща ми беше пример тогава какво е да си истински приятел. Нали? Не е с изкуствена става да тръгнете на 8000 метра. Той има и сърдечни проблеми да диша без въздух, за да гледаме къде е неговия приятел, защото той беше повече... Баща ми е негов учител. Докато аз го познавах, но не чак толкова близо. Моята роля пък беше да съм син, който може да се разчита на него. На фотосите ясно личи как в нощното шкафче има пачки с 500 еврови банкноти и златни кюлчета, а отгоре оръжие. Според сайта, въпросните снимки са пуснати от същия имейл адрес, който е изпратил и скандалния запис с квалификациите на Цвета Караянчева, заканите за разправа с Еврохолт и Елена Йончева, с усмиването на европейски лидери. Запис, за който прокуратурата най-после се самосезира. И то не е за съдържанието му, а дали е фалшив и от кого е пуснат в общественото пространство. Тоест ти говориш така по отношение на проблемите, каквито и да сте тук в България, че всеки един проблем също се възможност. Да го погледнем от тази гледна точка. Това е единствения начин, който човек може да се запази мотивиран в България. Как? Да вижда, че може да бъде част от решението на проблемите, а не от самите проблеми. А не самите проблеми. И само да кажа като пример. Значи ние във вторник и четвъртък в момента преподаваме харвардските курсове в Софийския университет, а понеделник и сряда водиме лекции на топ младите учени по химия, микробиология, козметика, фармацевтика, и като човек се заобиколи с толкова млади хора и някакси си казва, знаем си проблемите на България, всеки говорим от сутрин до вечер за тях, но като видиш толкова заредени млади хора, които имат потенциал, имат мотивация да го правят от България, и си казваш, ще мине време и ще го направиме. И когато вече, понеже водиме тези курсове 13 години, имаме над 500 възпитаници, и виждаш как тази група от позитивни млади хора расте. И те са още сега на по 35 години, ама след 10 години ще станат на 45 години. И изведнъж ще се формира една група от хора, според мене, които ще почнат да виждат проблемите. Какво вярваш ти? Вярвам, че България може да бъде много просперираща страна и вярвам, че не трябва да чакаме да ни дойде от някъде, а можем сами да си го направим. Шпигел интересно значи огледало на немски. Искам да ви питам, започнахте ли да виждате в огледалото, когато се погледнете Пеевски? Благодаря ви.